И здравейте, потребители, аз съм Гъмдъбъв и сега ще ви покажа се постарах да направя един хубав капан, защото, както видях, поредицата ви хареса. И да, сега, например, разхождате си из World и виждате камък с бутон. Натискате бутона и нищо не става. Значи, ходите си и нали пуска ви в лава, кила ви, дава ви един стак диамант, 2 стака диаманти по-точно и ви пуска, както виждате, в вода. Нека да повторим, за да видите. Това е, по-точно не е капан, просто първо да саднете, че умирате в лава, имате 2 стака диаманти, които ще загубите, след това ви телепортира във вода. Нека да натиснем пак бутона, за да видим всичко. Така, както виждате, чакаме, пуска ни в лава, дава ни 2 диаманта и ни пуска в водата. Радваме се, оживели сме, подскачаме и да. Няма да строя капана, защото т.е. малко ме мързи, а пък също нямам време. И да, нека да ви покажа. Значи, капана се състои от Redstone репитъри. Значи, сега ще ви покажа капана какво представлява. Извинете за кучето, което лае. Значи, ето го капана какво представлява. Лесен е, може да си го направите за 10-15 минути. Разбира се, ако имате креативност и, например, сте свикнали. Така. Да, опс. Така, тук счупих един command block и не помня сега за какво беше. Добре, както и да е. Сега, да започнем от този command block. Този command block променя гейм мода ви. Накрая този гейм мод телепортира до мястото, където е водата. Тук ви дава диамантите и тук ви дава още един стак диаманти. И тук що се досетих какъв е бил този command block. Това са координатите, където ви телепортат лавата. Аз ще си ги взема от тук, защото, разбира се, нали, изчупих. Чакайте момент. Сега ще ви обясня. Значи, сега какво става? Момент. Нали, като натиснете бутона, Redstone се задейства, върви по Redstone репитърите, докато не стигне до тук. Активира първо този command block, който сменя гейм мода, след това този, който ви телепортва в лавата и отива нататък по веригата, докато не задейства този, който ви дава диамант и също ето този, който ви дава втори диамант. Втори стак диамант по-точно. От тук също се задейства още една Redstone верига, която стига до тук. Тук ви телепорта до мястото в водата. И да, общо взето, това е капана, защото няма го строя, защото бая разправя. Значи, ето го, както ви показах, това са командите, които трябва да направите, да си вземете координати. И ето, сега ще демонстрираме. Цъкаме бутона, изчакваме, вижте как връзката върви по Redstone репитърите. И ето, както виждате, телепортва ви, сменя ви гейм мода, дава ви 2 стака диаманти и ви сменя лавата на вода. Тоест, телепортва ви, значи това е мястото с лавата, телепортва ви в мястото в водата. Това беше поредицата за днес. Чао!